Обща снимка на пенсионерския фонд. Половината са измрели. Половината миришат на пясък. Няма 10 минути и вече са изчезнали. То земята какво ражда, тя се ги пребира. Погледнете на какъв език се пише. Давенците, които са поднесли. Ето тук ще разберете. Въстание. Значи имат елементарна култура, но ги е странно да си признаят. Добре, добри българчета са. С мрумите мозъчета. На местността Самуилова крепост. Може ли аз да те питам нещо? Питате. Защо на венеца пишете на български? Въстание. Аз не пишем. А кой е писал? Кой е грамотен? Аз съм неграмотен. Значи грамотните пишат на български, така ли го приема? Не, аз те питам за венеца, не те... Венеца не знам кой го е правил. Аз съм гостен на групата. Това е най-важното. Според теб не е ли хубаво да няма такива провокации от страна на живеещи извън нашия регион? Защото ние сме си тукашни и някой да ти каже, че ти си античен македонец или нещо такова. Аз съм по-тук нагоре по този скар. Да, добре. Фашиш по този бир и от тия страни. Ние сме си стари граждани от Петрич. Аз съм от тия скари нагоре. Добре, македонски. ще ми отговориш и защо... Не обичам да разговарям с протежета необразовани. Аз съм висшист, завършил съм вече. Завършили Софийския университет, може Не, аз съм завършил Благоевград. Още по-хубаво, не в Рилските гори. Да. Аз се радвам, че си завършил. И аз се радвам. И да. службите те купиха. Не, мано сръбските служби не са ме купили следващите. Не има сръбски. Вие купихте то македонски няма. Той е дядо от Егея, другия от Пирина. Абе няма Егея. Македония е една. Гушев ходи там. Македония е една. И тя е българска. Да, тя не е българска. Аз няма съм жив, моите внуци. А какво ще кажеш за албанците? Албанците не ме плащат. Вие какво ще кажете за циганите, за не смяташ, че половин Македония ще изчезне? Македонският народ е живял с албански. Ако необходимо ще направим една федерация с Албания и пак ще живее. Не смяташ, че ще изчезне половин Македония? Албанският народ е най-трудолюбивия народ на Балканите. Значи. Това са злодеите на Балканите. Да, най-много българи. Да дойдат от друга държава и да се правят да не казват какви сме. Тук е Македония, не е България. Къде е Македония? Вие сами ще се уверите. Едно знаме не виждам ваши по някоя община. Вие можете само с Путина тия. А вие сте на МАНО, на сръбските тайни служби. И аз ако ще на секса по-съгласен да съм. То чекай, благодаря, че си признаваш. Моите деца може да провериш са доктори, или са като тебе ченге просто завършило в... Защо да съм ченге? Ченге си! Си журналист! Ще ме вземете ли на работа в... Реалността да я да казва. Ще ме вземете ли на работа като ченге в Македония? Така е, измислената Фюром искам да кажа, извиняй, не е Македония. Вие имате най-дългото име на Балканите, знаете ли? Деди, които са били окупатори на моята земя. Те са окупатори до ден. Браво, добре. Смятам добре. Ти си явно някой от гръците или от сърбите. Значи, аз съм по-съгласен да бъда с гръците, отколкото с тия. Да, защото ние сме освободили Македония. Осигуряват на хората да си купат две кебабчета. Тако. Добре, вие признавате ли българите в Македония? Има, разбира се, че има и там има българи. Браво, ти си сигурен. Паметника на Тодор Александров в Скопие. Василий II също е македонец. Добре. Само че император на Византия. И сега какво става, че двама македонци се сбили, така ли? Не се сбили. Ама заплаха от албанците да ви... Имате право. Както и ние тук имаме да се чувстваме петричаните и българи. Или? Воде, аз това ли да, ама... Всеки неграмотник, ако питаш, аз се го питам и тия сравнено, особено маленките тия десетградони, ти какъв си бе? И аз съм българче свободно. Край. Ама защо край? Добре, че питате колко пари му дава да седи тук. Ето аз пред вас ще се прекръста като християнин. Взимат ли според... Християни ли пари? На вас колко ви дават, господин? На мен нищо ми дават. Нищо не. Еми? Нищо не дават. Ти що правиш тук? Аз съм си тук от града. Защо да не мога? Кой е град? От Петрич. Вземе да се преберим. Гледам водиш интервю за това. Да, аз съм македонец, обаче български. Колко пари ти дава? Български. Роднините ми от Егея. Да, българи, точно. Аз щом подигна въпроса, ще кажа, че съм български. Че тук, овде, живее автохтонен македонски народ, кой сака само едно. Во мир на Балканите, во Европа и целиот свет да развива своята култура, защото по отношение
Това А е. за сърбите ще кажете ли нещо? Сърбите са най-умното племе. Те казаха. Благодарение на сърбите остана Македония. Точно така. Благодарение на Благодарение на сърбите. Сърбите са най-достойното А племе. за нас Казват добре. така. А българите и... Това, че ни нападнаха в гръб ли, затова ли са достойни? Не, верно. Сърбите казаха, до тук сме ние, от тук надолу не сме ние. Да, Тук сме затова ли взеха Вардарския дял? Се взели македонския дял. Когато Дадаха, бяха балканските Сега дойде времето и казват, ние не сме Други им надолу на дадаха. Македония. Те не са да го... Но гърците викат, тук сме Гърция. Тия българите викат, тук няма Македония. Добре. Значи българското племе и гърците са по-гадни от сърбите. Сърбите са достойно племе. Застанаха академиците на мостовете и казаха на американците, тепайте не, но тук няма да ви се предадем. Това е сърбите. Това са сърбите. Достойни народ. Ще питах само. Аз не Ти знам. си чел Кожак книги от Тодор Живковите. А вие сте чели само от македонското, Я нали? не съм чел една книга. Коя е тая книга? Една не съм изчел. А, добре. Знаеш ли една? Кажи. Зачетох та Кралин Марко и не я заебах. От кое? От кое? За да ги знаеш тия работи. Добре. Не Македонски или някой от Македония ли го е написал? Абе училище да ги даваха. Вижте. Кажете. Казах преди малко, който е казал, свестите у нас считат за луди, глупец вредно всеки почита. Видяхте ли? Колко ви е в главата на Видяхте ли какво е знамето на входа? Не съм видял. Защо не се върнете да погледнете знамето? Нищо няма да видим. Дали е трицветно или някакво червено такова? Нищо не знам, ще знаме. Може да ми кажете защо е? Радваме се, че такова, защото сме древен народ, който е тук. От 7777 години на Балканите. Колко е, може и Да. 20 хиляди, още А той има шанс в сръбските. Той е шпионин в сръбските служби. Осман. Радвам да Да. го внедрите И там. да, бе, Обаче в уния Скопие. са малко, знаеш какви? В Скопие, знам. Ние не са български националисти да се продават. Знам. В Скопие ще го Нали? набутаме. Вие сега имате агенти на чужди разузнавания. Благодаря, че се признаваш. И ще я разделиме вашата такова. Сърбите ще вземат част от това. Дори и София ще попадне в Сърбия. Добре. Ще правят ли парад в София? Сърбите. Ще кажеш? Ще кажеш ли? Сърбите ще правят ли парад в София? Като я вземат? Предполагам. Ще правят военен или някакъв гейски парад? Ще го превзели. Да, ще правят ли? Ще правят. Със сигурност? Да. Ево, добре, ще очакваме. Хубаво ми е, слика така. Нали? След това там по българско трябва да му го вземе да го тръсна от цимента, но ние сме Те са по-културни. провокатори. Ние сме по-културни. Моля ти се. Македонците са винаги... Не, аз участвам. Според вас не е ли хубаво да честваме заедно празниците? Аз се залагам, никой не пречи. Ама защо тогава... Вас ти се движат, вас ти се занимават. Не, човека сам идва, аз си снимам. Още го бе, мани го, не му обръщай внимание. Аре, оди си някъде. Аз си снимам. Какво съм направил? Снимай там Яворо. Аре, Ето е, какво Явор? Това е чинар, ако искаш много да знаеш. Ай, стига бе. Намаляват ни редиците. Как беше? Ми намалявате редиците. Само пенсионери, един младеж няма. Е, това е. Казано от страничен човек. Правят, днешно време се разлаждат. Погледнете какво става. Тия сигурно с от античното племе. Всички са доста образовани. Охраната каза, че ще ги вкара в фургончето. Само циркаджи. Един вагон циркаджи. Да, един вагон циркаджи. Шатра нямат, шатра. Липсва и само в шатрата. Ото това е. Не ви трябва комедиен канал. Без коментар. Така, холмци се предадоха. Тръгват и за родните села, някъде извън България. Но иначе са тук с 3 автобуса. Не виждам всички да са пълни, явно са от различни региони. И това.